Женска фолклорна група Вакарел. Народно читалище Заря 1902. Село Вакарел, община Ихтиман. С ръководител Снежана Борисова. Те ще изпълнят Провикна се бела ружа, Петел клечи, Превлече се капина, Надвечер се робе препродават. Индивидуални участници Кристина Минева и Ивета Ангелова ще изпълнят Иване, Иване, що си горо повехнала, и Дафинка Божичкова, Сама мома. Capina, capina.
кавале. Иване, Иване, горната дона махала, в Стоянова ме она. Иване, Иване, малка и мома служеше, малка и мома служеше. Иване, Иване, всеки му чаша долива, на Иван чаша прелива. Иване, Иване, Иван се чудом чудеше, Иван се чудом чудеше. Иване, Иване, дали чашата да земе или момата да гръбне. Иване, Иване, чаша си дома имаше, ала си мома немаше. Капани не до капани.